Здравейте на зрителите на TV7. Вие сте с Пряка демокрация, предаването, в което вашия глас може да бъде чут. Аз съм Стойчо Керев. Всеки делничен ден от 17:45 Пряка демокрация е мястото за отстояване на ярки позиции без цензура, ясно и категорично. Очакваме вашето мнение на страницата на Пряка демокрация във Фейсбук. Темите в предаването днес: модерно земеделие или зеленчуци от чужбина, млади и безработни, на пистата Борисов, Станишев, Доган. Днешните теми ще дискутираме с Явор Гечев, председател на Младежкото обединение на БСП. Джейхан Ибрямов, председател на Младежката организация на ДПС. И Любомир Дренков, член на Националния изпълнителен съвет на Младежката организация на ГЕРБ. Здравейте и добре дошли. Не чух дали има публика в залата. Първата тема: модерно земеделие или зеленчуци от чужбина. Преди да започнем дискусията, накратко регламента: всеки от участниците е модератор по една от темите. Той има право на 1 минута, за да изложи своята теза, без да бъде прекъсван. Темата модерно земеделие или зеленчуци от чужбина ще открие Явор Гечев. Преди това, предлагам в този формат да си говорим на ти. Съгласни ли сте? Яворе, ти си. Модерно земеделие. За съжаление ние сме го имали, за съжаление ние го погубихме. Ще ми се да кажа малко хубави неща за земеделието, които ще се случат, но уви няма да се случат. Но мога да ви кажа малко статистика. 86-та година България е на второ място по брутен национален продукт от земеделие. Същата тази 86-87 година всеки втори домат, консумиран в Европа, е бил български. А сега всеки едва 20-ти консумиран в България е български. Усещането, освен че се разби земеделието в България, и това съвсем не е заслуга на БСП, съжалявам, че няма и някой от синята коалиция. Българското земеделие е справено пред тотален разпад не заради друго, защото няма кой какво да направи в него. Няма визия, няма програма. Европейските фондове на практика са блокирани. 10% едва достига усвояването по тях, а не тупането в гърдите на министра на земеделието, че усвояваме 20 и после предаването може да го аргументирам. Аз лично кана няколко пъти министра на земеделието на преки дебати за земеделска тематика. Но това уви не става. Явре, след малко ще продължиш. Джейхан. Добър ден. Отрасълът, който е носил слава и трябва да носи слава на България. Но за съжаление днес се представя като проблемен. Хората искаха да бъдат фермери, искаха да обработват земята си, кандидатстваха, почнаха да оползотворяват европейски средства, но сегашното управление, за съжаление, прекърши този процес. Днес съм дошъл тук да заявя най-отговорно: едно е да даваш отчет пред европейските институции и партньори, друго е реално да водиш политика в този сектор. Хората имат нужда да бъдат стимулирани и мотивирани. Хората имат нужда да бъдат стимулирани и мотивирани да се занимават с земеделие. И наистина този отрасъл може да изведе България от икономическите проблеми, ако наистина управляващите бъдат ангажирани с този процес. Много камъни в градината на Любо. Ти си.
Много е интересно от партии, които 10 години управляват сектора, да се говори за мотивация, да се говори тепърва за развитие на този сектор, при положение, че на всички е ясно, това отнема време. Защо сега ГЕРБ да е виновен за нещо, което отнема много време? Защо вместо когато идва нова власт, тя да продължи да надгражда, трябва да започва от нулата? И старата власт да обяснява всичките проблеми, които има сектора, излиза, че тя сега разбира за тях. А какво прави в управление? Преди. ГЕРБ идва на власт, след известно време се пуска програма САПАРД. Спряна при кого? При предишното управление. Кой прекършва? Кой прекършва устава на земеделие? Извиняйте, аз съм сезиран на главния прокурор за 150 милиона остатъчни средства от САПАРД, които вашето правителство загуби. И ще трябва да се плащат от българските данъкоплатци. Излезнаха 230, даже и нашите сметки наценихме малко. Така е. Калина Илиева, да ви припомня, такива са ви кадрите. Вие нямате представа. Вярно ли е това? 4 години управление на БСП. 4 години управление на ДПС. С коалиционни партньори аз ви слушах. Съжалявам. 4 години. Вече 2 години сте в управлението. Освен да циклите и да мислите за корпоративни интереси, протекции на чужди фирми, които внасят места, зеленчуци, износители на пшеница, друго не става. Земеделието иска мотика, не иска голяма уста, министъра Найденов не знам крайна сметка, освен добрия му пиар, друго има ли? Яворе, Любо искам да чуя. Господин Гечев, явно сте притеснен. Добре, явно си притеснен от това, че се въведоха стандарти за хранителни продукти и по този начин вноса на суровини за тях се намали. И даже прекрати в някои отрасли. Може би за това сте недоволни, защото този голям поток от стоки и капитали, които след това излизаха от България, се намали и сега хората ядат по-добри продукти. Знаете колко е процента на храните, които се произвеждат в България? Яворе, къде е истината? Истината е естествено в това, което казах в началото. Хората трябва да бъдат стимулирани и да бъдат стимулирани да се занимават с земеделие. Чухме от колегата за развитие, за напредък, но в последно време наблюдаваме само протести, спрени плащания, скандали във фонда, смяна на ръководство. До кога и до къде? Трябва ангажираност, трябва отговорност като политическа партия, която казва, че управлява. Но ние казваме, тя не може да управлява. Може да ти подскажа? Има ли тази ангажираност? Има ли тази ангажираност? Първо, само за да върна топката, аз помня много трактори пред Министерски съвет преди 3 години. Да, но тракторите вече не са Беларус. Тракторите вече не са Беларус, колега. Вече не са Беларус. Те тогава не бяха Беларус, защото им изтекал срока на годност. Няма значение това. Тракторите не са Беларус. Говорим за ангажираност. Говориме за смени. Добре, нека говориме за смени. До сега кой е поемал тази отговорност, като вижда, че нещо не върви, да сменя цялото ръководство? Сменихме ли ръководството на фонд земеделие? Сменихме го. Излезна министъра и каза, програма за развитие на селските райони. Излизаме и казваме, ето, сменяме, защото не сме доволни от начина, по който се работи. Яворе искаше да кажеш нещо. И се работи след това. Яворе искаше да кажеш. Младежкото обединение и аз като негов председател направихме заслужения скандал Калина Илиева. Такива са ви кадрите, приемете го. И нищо към тебе. Това не е наш кадър. Но не, баш тя е назначена от министър-председател на личния приятел. От кога Калина Илиева работи във фонд земеделие? Откакто вие назначихте. Така ли? По времето на тройната коалиция не е работила. Моля? Не е работила. Като младши която на практика клюкари собствената си държава в ОЛАФ. И вашите евродепутати изказват кирливите ризи на собствената си България. Това е безотговорна политика. За стандартите ме питат и отговора. В стандартите няма, освен и текетите
които се печатат в България, нищо българско в тях. 80% от храните, които се консумират в България, са вносни. И някой си глупав министър излиза и да ми казва, че трябва да сме експортно ориентирана държава. Това е невъзможно, бе. Невъзможно, защото преди... И наричаш министър глупак. Как да разбирам? Не навършам глупаве нещата, които той прави. Преди да си завзел българския си пазар, да казваш глупости за... Какво ще изнасяме? Ние нямаме. Не е горно, че изнасяме пшеница. Знаеш ли, що изнасяме пшеница? Защото нито българското животновъдство не се правят фуражи. Не, но довърши само да случат. Правя реплика само да задам. Да, имаш... Не, гордост. Чакай. Спри. Само имаш право на реплика ще задам. Така, не чух никъде за това, че хората ядат по-качествено сирене, по-качествено месо. Нали това е стандарт? Нали това е стандарт? Стандартите от мляко и землечните продукти. Знаеш ли, че в България се произвеждат едва 30% от млякото, което на практика се консумира всеки ден в България? И ядем фуражно френско мляко. Защото стандартите, братко мой, освен протекция от страна на Министерството на земеделието, не представляват друго. Дай да направим програма и стратегия за завишаване на животните, на сектора, да го дигнем. Айде да я правим 20 години, я правим тази програма. 20 години! 2011 ще почнем да правим тази програма. Виждал ли си трактор преди? Какво са? Виждал ли си отруден ръце на човек, който в крайна сметка се занимава с земеделие? Не, да ти кажа, ако не знаеш, аз реално се занимавам с земеделие. Ония ден съм си карал трактора, защото реално да се занимавам. Какви са проблемите в сектора, защото онзи ден бех една среща с млекопроизводители. Знаеш какъв е проблема? Че проблема е, че от земеделските производители могат да им вземат цървулите. Какво казват хората? Вие взимате от големите корпорации, които да ги говорите тия неща на министрите да хора. Оправдание! За 2 години нищо не покажете, покажете нещо. Секунда. Джейхан, какво казват хората? Разбирам, че колегите са много разгорещени по тази тема и няма как. Както казахме, 80% от хората в България се занимават с земеделие. Стана дума за стандартите, но въведения български държавен стандарт, тъй наречения, до какво доведе? Доведе до увеличение на цените. Естествено, до какъв е извода? Никакъв проблем в земеделието не се решава, а води до сивия сектор. Хората започнаха да внасят тези прословути зеленчуци и меса и млякото и така нататък. Ние какво правим? Ние не се слушваме никога в това, което иска народа и гражданите. А трябва да се обърне най-силно внимание на това. Наистина, хората трябва да бъдат стимулирани с това да се занимават с земеделие. Да отидем към обобщаване. Не, никога не сме забравили хората. За съжаление при вас... Защо тогава коментираме темата? Заради последните 2 години, нали? Защото при вас управлението доведе до хаос. И на двамата. Няма директни плащания. Спрени са всички плащания в Държавен фонд земеделие. Благодарение на тези скандали, които ги виждаме. И какво стана? Имаме поет личен ангажимент с заложена позиция. Политиката не се води с лични ангажименти. Ето това е отговорност. Неспособността на ГЕРБ да управлява ще води до обстрелване на различни хора и до никога до персонална отговорност. Да ви кажа и в анонса. Не, българското земеделие не може да изкара България от кризата и ще ви кажа защо. В момента структурата на държавната икономика не е така. Ние не сме земеделска държава и трябва да си го признаем. Но 20% от брутния национален продукт може да е от земеделие. Знаете ли колко е в момента? 6,4. Ние изнасяме пшеница, тя е с най-ниска добавена стойност в сектора. Що не изнасяме зеленчуци, плодове, консерви на промишленост? Защо не изнасяме? Направете го, вие сте управляващи. Колко мандата бяхте на власт и нищо не направихте и сега за 2 години да почваме да изнасяме. Четете ни поне нашите програми, мога да научите нещо. Ама вие не си ги четете. Вие не си ги четете. Ама аз като ги пиша, защо не си ги четете? Добре, защо вашите министри не си ги четат? Кои бе? Предишните управляващи, защо ето пишете програми и нищо